В името на ректора и на цялото ректорско ръководство ви поздравяваме с успешното завършване на вашите проекти. За много от вас това са сигурно първите стъпки при реализиране на свои собствени проекти. И ние се надяваме, че опита, който сте придобили през тази година, ще ви помогне и в бъдеще да следвате мечтите си, да работите върху това, което ви интересува, вдъхновява, ще запали във вас искрицата на изследователи, откриватели, иноватори и предприемачи, надявам се в бъдеще, хора, които успешно реализират своите идеи, своите мечти. Не спирайте да мечтаете, продължавайте се в този дух, да преследвате мечтите си. Най-напред ще представим проекта, който е получил най-висока оценка в процеса на рецензиране. Това е автоматизирана система за антенни измерения. Колеги, следващият проект, това е разработка на криогенна система за съхранение на енергия от ВЕИ. Поздравления за успешния проект. За тази възможност, наистина много хубава инициатива. Третият проект от студентски иновационни, това е система за събиране и безжично предаване на данни от водороден състезателен автомобил с ръководител доцент Пламен Попов. Колеги, както и при студентския кът, и тук ще се движим по ред, който е съобразно с оценките, които проектите са получили от процеса на рецензиране. Най-напред ще се представи проектът за умен електромер с ръководител старшият преподавател Валентин Иванов. Много ми е приятно, искам да благодаря на Стела Стефанова за това, че подкрепи нашата идея. И със съвместни усилия да бъдат успешни. Да, и се надявам да продължиме за бъдеще. Благодаря. Представи разработен проект на седма уебсайт за поръчна стопия в чужбина с ръководител главен асистент Димчо Димов. Даваме дума на екипа, разработил проекта за квантовия компютър с ръководител доцент Димитър Николов. Димитър Николов, това е наш колега в Техническия университет, който много активно сътрудничи с ТОЕС.
иновационен хъб има за цел да подкрепи колегите в развитието им като инженери, има за цел да им помогне да помислят и евентуално да продължат по-нататъчната си кариера като докторанти, като изследователи, а дори в практиката като изследователи към някои от водещите български и чуждестранни компании. За учениците това беше едно експериментално провеждане на програмата Ученически иновационен хъб. Знаете, че така като всяко начало беше трудно. Започнахме нелеко, имаше така известни проблеми, които трябваше да решиме съвместно по време на това начинание. Благодарение на общите ни усилия и на опита, който придобихме, се надяваме в бъдеще тази програма да я развием по един по-добър и по-успешен начин, тъй като всички ученици са от ТУЕС, от нашето училище, където така голяма част от вашите занимания са свързани с програмиране и разработване на софтуер. Знаете, че имате различни етапи и ние сега сме на етап да отстраним всички бъгове, които имахме през тази година и се надяваме в бъдеще те да са по-малко. Пожелавам в бъдеще да запазим желанието, страстта и стремежа към развитие на наука. В бъдеще разбрахме, че така основният проблем за учениците е липсата на менторска помощ и това е нормално. Аз искам специално да благодаря, тук и сред нас има и представители на бизнеса. Много представители на български и международни предприятия се включиха да помагат като ментори и ние също искаме да изкажем нашето съдействие. Това е една нетрадиционна форма на сътрудничество между университета, училището и бизнеса. И мисля, че по този начин ние затваряме триъгълника образование, практика, иновации. Затова тези хора са изключително ценни. И ние мислим в бъдеще да направим съвместни менторски екипи, където да привлечем повече представители и от академичната общност, наши колеги от университета, които да оказват съдействие и да работят пряко с учениците. Ще се радваме и на съдействието на представителите на бизнеса, ако те имат това желание, но нашия опит показва, че има това желание. През последните няколко месеца, между другото, редица предприятия се обърнаха с апел за сътрудничество с университета, защото в момента не е тайна за никой от вас, че България така изпитва остър недостиг на квалифицирани и подготвени кадри, на така наречения човешки капитал. А пътя за подготовка на човешкия капитал е дълъг, той започва от училището, преминава през университета, но е свързан и с практиката. Защото се формира в резултат както на чисто научните и академични знания, така и на приложните знания. Формира се на база на знанията, които вие придобивате в училище, в семейството и по-нататък във вашата бъдеща реализация. И ние сме особено горди и радостни, че сред нас са и представители на едни от водещите предприятия, не само в България, но и в света, много от които ползват кадри, именно завършили техническия университет и ТУЕС.